Уважаеми младоженци, длъжностно лице при сключването на гражданският ви брак ще бъде Станимира Манджукова. Уважаеми младоженци, кумове, родители, дами и господа, добре дошли в ритуалната зала на община Видин. Днешният ден е празник за всички вас. Йоанна Димчева Ялова и Ивайло Ангелов Петков са заявили в община Видин, че искат да сключат граждански брак. Документите са редовни и законни, гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Йоанна Димчева Ялова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Ивайло Ангелов Петков? Да. Ивайло Ангелов Петков, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Йоанна Димчева Ялова? Да. Кумовете, потвърждавате ли желанието на своите кумци да сключат граждански брак? Да. Благодаря ви. Моля, ако обичате, да подпишете акта за сключен граждански брак. Съгласно закона и обичая, от името на кмета на община Видин и от мен, в качеството ми на длъжностно лице по гражданско състояние, обявявам гражданският брак на Йоанна Димчева Ялова и Ивайло Ангелов Петков за сключен и законен. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с лъчите си. Линията на пръстена
няма край така, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Моята господине, по-малката да звъннат на здравица чаши, да бъде щастлив този ден, да греят усмивките ваши от поглед с любов озарен. На здраве! Светъл живот ви чака днес, нека се тиля и вас любовта, нови мечти, радост и жест, нека ви свързва навек любовта. Уважаеми младоженци, днес и 28 февруари е рождената дата на вашето семейство. Начало, което не се забравя никога. Начало, породено от всеотдайна и нежна любов. По своя път съзерцавайте само това, което е светло, радостно и красиво. В живота си ще имате и трудни моменти. Преодолявайте ги с лекота и разбиране. Обръщайте се към вашите родители за съвет. Отдайте им своята обич и уважение, а те ще ви предадат своята мъдрост и богат житейски опит. Желая във вашия дом завинаги да се настанят радостта и любовта при отглеждането на вашите деца. Честито и честити бъдете! Моите целунеца!